Здравейте всички, аз съм ЗБГ и сега ще направя един клип на Майнкрафт на оцеляване, защото моето оцеляване леко така се изтри, така че да започваме. Защо няма звук? Окей. Да съберем малко дърво и тук видях, че има крави. I like крава. Къде избягахте, крави? Окей, хора, може да се чува малко тихо, но просто някак да го оправя това нещо. Това от самия микрофон ще трябва да сменя, но това не знам кога ще бъде. Окей, какво направих сега, бе? Къде са кравите? Имаш още крави. Зайце! И пшера. Да. Да си взема още малко дръвце, защото му трябва за нещо. Аз не знам за какво. Малко бяло. Така, сега малко кафяво. Съжалявам, че не говоря, просто не ми се говори особено. И сега ще отида, нали, като взема малко. Ето, ще ми стигне и сега... Охо, къде отиваш? Къде отиваш? Охо, ела тук. Чакайте малко, да, ще може да направим. Само да го сложа в този крафтинг тейбъл, значи. Надявам се, че ще виждате. Това е кол. Трябва, не? Опс. What the fuck? Окей. Така. Боб. Thank you so very much. Да взема малко къбъл, че му трябва да ще направя по-хубави инструменти, че те са нещо не ми допадат. О! Тази бобнина. О май гад! Така. Вземаме това.
и да вземем кола, защото ще ни бъде доста полезен общо взето. Така че да. Аре, колко кола има тук? What the fuck? What the fuck, say? Окей, толкова кола мисля, че ще стигне. What the fuck, say? Опа, чакай. О, фък, почна да лаги. Преса. Фък ю, е. Много здраво си лагва. О! Леко! А, така. Така. О, да. Yes, бе! Окей, защо не слагам точно по дяволите? Трябва да си взема малко кабел, защото ми трябва доста. One the fancy. Blue machines. Те. Аз ще оставя тая пичка тук, да запичат пажолици и ще отида по-напред. Еми, сега ще хабиш целия кабел в фронт. Ти сериозно ли? Абе, защо се забравям да слагам курчови? Както и да е. Да вземам малко кабел и... Всъщност, мисля да изчакам паржолите да се изпикат и да отивам вече по-надолу. За малко беше да го изпусна. Охо, доста си. Мисля за това крипър. Да. Максая. Само да сме гранатичката. Та и пържолите са се изпекли, всичко е наред. Окей, това е лаг. Това има доста айрон. Имам 14 вече. Яко. Още земля, къде идвате се? Fuck you! О, трябва ям. Fuck, почет, трябва ям. Още айрон. Супер. Thanks. Hello, zombie. Hello. Ще заобиколиш? Може. Искаш да ме изненадаш с гръпа? Ти мазна зомбите. После водата е зомби.
Окей, да излизам от пещера и ако спре да ме лаги, ще е много яко. Вой хора, съжалявам за този лак, ама... Защо лагва така, бе? О, яко. Hello, крави. Ще имам храна за викове. И тук има толкова много крави. Умри. Фък, как лагва? Еми, хора, мисля това е всичко за клипчето. Ако ви е харесало, дайте едно палче нагоре. Ако не ви е харесало, дайте едно палче надолу. Ако искате да гледате още много клипове, абонирайте се. Това ще бъде всичко и... Чао!